Здравейте, скъпи приятели, аз съм Балан, това зад мен е Надежда, а там е Матей, както винаги. И по традиция вече не стана да откриваме нашите влогове от колата. Този път пътуваме по нашия край, защото аз ще празнувам моят 30-ти рожден ден, моят юбилей. Приятно гледане! Много бързо прекъсване, докато съм в апартамента ни и оправям разни работи, за да ви кажа, че моите партньори от G2A отново са тук, за да подкрепят моят канал и неговото развитие. А вие, скъпи приятели, може да посетите сайта им за най-добрите гейминг оферти и кодове. Оставям линк долу в описанието, цъкнете и разгледайте сайта им. А сега да започваме. Приятели, вече сме в Светлен. Това отзад е брат ми, който в момента зарежда един от хладилниците. Един ли е всъщност само? Три са. Ага, един от трите хладилника зарежда с бира, тук сме си взели. И утре останалите ала, баба, портокала, там хапка и така нататък, които нас особено не ни касаят, защото както има един лав, вие е нещо за мезенци, аз мезени пия. До после. Кажи здрасти на хората. Здрасти. Кажи на колко години си, Боби? На три. На три, браво. Кой ти е най-добрият приятел? Тати е най-добрият приятел. И в този момент нивото на водата спадна с няколко сантима. Скъпи приятели, купихме две каси бира за утре за рождения ден и ни дараха едни скреч карти от Каменица и трябва да ви кажем, че... Каменица, Кен. Това не е истина. Я в другите къде са? О-о-о! Три! 7 от 7! Не се базикам, хора. Тук печелиме само кенчета бира. Залеза! Е, жестока история. Много готиничко. Пробваме водата дали е добре, защото утре ще правиме, както разбрахте вече, мероприятие ето тук. Между другото, тук беше и джендър ревюа за Матей. И беше много готино, много хубаво си изкарахме. Сигурен съм и вярвам, че утре ще си изкараме също толкова хубаво. Дай Боже и още по-добре. Черпя ви още една с тази прекрасна гледка. Скъпи приятели, в момента се чуете къде съм. В един гараж. Но преди да съм ви показал това, което искам да ви покажа, ще кажа, че с моят приятел, чийто гараж е този, бяхме съученици и съквартиранти и живеехме заедно в квартирата в Горна Оряховица. Страшна мизерия сме карали. И той беше много запален по електрониката. Имаше поялници, жички, кондензатори навсякъде, бобини. Беше ужас. Но той просто винаги знаеше в хаоса там, където му трябва нещо, къде да го намери. Сега вижте неговото работно място. Ето това е неговото работно място. И тук, що той ми казва, че каквото когато и да му потрябва, той знае къде се намира. Та забележете тук, нали, той си има и прилежно направен така стилаж с неща, но самият факт, че има толкова много пажа, хвала, трябва да го говори, че той тук не пипа. Подреденото не го пипа. Но ето тук, където е тая свинщина, му трябват много неща. Само забележете, просто вижте колко много неща има и той винаги знае това, което му трябва. Наистина съм впечатлен. Моят човек е адски можещ, адски разбиращ и всички, които са фенове на BMW и имат коли за управяне на BMW, да знаете, моят човек ще ви свърши проблемите. Град Попово и района, честно ви казвам, няма да съжалявате. Еля па, що ме за електроника, за жичка джийски истории, той е вашия човек. Ако ви трябва, долу в коментарите пишете. Здравейте, скъпи приятели, вече е събота. И днес ще се празнува рождения ден. Малко ми е лошо, понеже с нощи бяхме в гаража на моя приятел Павката. 4 бири съм изпил, пък ми е много зле. Както и да е, това не е важно. Аз съм добре. Ти не пиеш алкохол. Искам да ви покажа къде сме сложили да спи Матей, защото в тази, в съседната стая, мръсна жега и просто не се диша. 6 часа е жега. Гледайте. Лек апдейт по повод това какво се случва. Вижте само в дъното на... Писай, аз се спреза малко. Че си... Борната си не се виждаш добре, но да, шефчето отива да спи. Ние тук сме се събрали. Никой не беше закусвал и си пръснахме панера с храна. Тук някакви джънк фуд. И сега се наядахме и всички замаляваме, защото е супер жига. След обяда всъщност сме малко по-живички, надявам се. Здравей, рожденник. Стока, покажи как се скача. А, не. Що?
Не да се лъзнеш. От културните. От бара... По синхронно пиене. Ще запълва. Да няма стане. Заради вятъра ли? Уха. Да, я малко да съм. Birthday to you! Birthday to you! Happy birthday, dear Balan! Happy birthday to you! Оля, мале! Разплакай, а, разплакал се. Чих, той не е виждал голям. Нивото на басейна спадна с 2 сантиметра. Давай, момчето. Давай. Yeah. Вие да не сте от отбора по синхронно пиене, извинявам се. От отбора по синхронно шора не сме. Аз също съм от отбора по синхронно пиене. След малко се включвам. Аз съм резерва, влизам на полувремето. В момента загрявам. Е, златната резерва е тук в отбора по синхронно пиене. Ето, както виждате, той в момента също загрява за второто полувреме. След малко влизаме и синхронно пиене с колегите. Часът е 6:20. Почнали сме от обяд. Положението вече лека по лека почва да излиза извън контрол. Ник, къде са крища? Като някой корабокрушира от тюлен, брачът, са търкана като кюфте обрашно. Като прасе в тикви. Само Надежда липсва и Матей, познайте къде са. Е, отидаха да се приспиват малко на разходка, че малкия има нужда и така. Разпири. Оп, оп, оп! Здраве! Оп! Оп, так, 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 так! Голозови влезе! Искам да видите, брат ми, какво копие на Матей. Едно към едно. Вижте му косата само. Бог слънце. Цар лъв, гледал ли си цар лъв? Абе, какво ма спръскаш пък, ти маре? Карал съм младши и карал съм старши. Виж го, как го кара да отиде да си вземи сам. Предполагам се досещате какво следва след малко. Добро утро, скъпи приятели, от тази прекрасна гледка, след като снощи направихме един прекрасен рожден ден, едно хубаво мероприятие, както се казва, с очила съм, защото очите ми няма да ги показвам. Шегувам се, много съм се добре, даже ето ги, просто ми блести слънцето. Наистина, между другото, няма махмурлук, изкарахме се доста готино. Вече е близо 9 часа сутринта, Матей се е нахранил. Матейче, и след малко отива този бандюга да спи. Мама Нади, мама Нели си говорят женски работи и ние след малко, като се наспи Матейчо, отиваме към Разград, за да се видим и да се съберем с възрастните и там да направим рождения ден, да няма сърдити, както се казва. Приятели, вече сме в Разград на вилата на дядото на Надежда и ето го дядо Данчо, там нещо говори разпалено. Това е дядо, това е мамито, Кайчо, Балаванчи, Надежда и малкия заедно с майка и са някъде нататъка, Радо, Чичо Петър. Много хубаво мероприятие се получава, както се казва, вчера бяхме с младите, днес сме с старшите. Ще хапнем, ще спим, чай да ви покажа. Ето, така, знаете, табиатлийската схемичка, дядо,
тук. Радо вече хапва, защото не пие алкохол, понеже ще кара. Ти е закусвал, ле? Аха, и той е тарикат. Умишлено ни е закусвал, да може да... Черпеве с тази гледка отзад, видите каква красота. Гледа, каква оранжерия са си направили хората. Гледа, какво нещо, бао, Анчи? Това с оранжерия лесно ли са гледа? Лесно. Нали? На село много лесно. Всичкото е лесно. Идвам тук в оранжерията и кого да видя? Коки и едно малко бебе. Къде е това, мати? Мали. Разглеждаме доматките. Ще еде ли мати, мамо, домати като станат? Да? Леле, ма ти си много бърз, бе. Еха, обувките му. Е, да не е на село, как? Как очакваш ти? Хойте. Хайде, папа, бързо, бягаме. Ще ме хвани. Матейчо, ма хвани. Папа, момчето ми. Матейчо е в своята кошарка, изкъпан, нахранен. Бабите му се радват, тук го обгрижват. Надка се е скатала и се почива, а също... Ще взето един прекрасен завършък на този ден. Ох, мале. Сутрешни мекичета! Поздрав от баба Ланче с пожелания за хубав ден. Хапваме и след малко тръгваме. Ето ги моите момчета. Мати, имаш мамо нещо мръсотия на устата. А, той си хапнал малко цветенце. Шнес. Матич. Я пропуснал съм този момент. Да, разглеждаме тук и му правя. Уча го на това да гърми с тревичка, ако не знаете, драги зрители. Ето така се гърми. Това ще така е само. Уи! И другото. Тати, това знаеш ли го? Не го знаеш, гледай сега. Цар отишъл на война и се върнал без глава. А, това не, защото ако ти в стата ще е беля. Хайде да ходим. Обаля! На здраве! На здраве, мамо! На здраве! Оп! Този млад... Кой ще ме хване? Кой ще ме хване? Къде е Бао-Бао? Бао-Бао? Скъпи приятели, вече сме си в София и мисля, че можем спокойно да загрием, да закрием този влог. Благодаря на всички, които гледаха видеото до края. Чао от тати, чао от мати, чао и от мама. Чао и от мен. И ако искате, може да се абонирате за моят канал и за този на Надежда. Линк в описанието. И може да ударите един лайк. Благодаря на всички. Чао, другари. Мати, до следващия мама, път. Мати, мама, ще кажеш ли нещо? Той мати. Достатъчно казва. Па. Избиха му нови две зъбчета. Вече има цели 7 зъбчета. 7 зъба. 7 зъба за героя. Ей, зъб, коста е зъб. Чао.